Натрупал си точки? Ето как и за какво да ги обмениш. Преди всичко влез в приложението EcoSmile и виж нашите предложения. Точки можеш да обменяш за много и различни неща, като специални оферти. Разгледай каталога, в който ще намериш разнообразие от специални оферти. Харесай си една или повече и виж достига ли ти баланса. Ако имаш достатъчно събрани точки, ела в бензиностанцията, вземи харесания продукт и потвърди на касиера, че ще го вземеш с точки съгласно офертата. Онлайн оферти. Там е почти същото. Разгледай наличните онлайн оферти, харесай си някоя, обмени точки за нея и ще получиш купон за отстъпка за съответния продукт или услуга. Участие в игри и лотарии. Използвай част от натрупаните точки, за да завъртиш колелото на късмета и може да спечелиш награда. Обмен на точки с приятел. Можеш да получаваш или изпращаш точки на приятели, които имат профил в EcoSmile. За целта отиваш в меню, още, точки и избери опция "Прехвърли точки". След това избираш на кого и колко точки искаш да прехвърлиш. Зареждай, пазарувай и трупай точки за усмивки.